Трибулката! Трибулката! Още малко. Какъв запис ще направи, колко дълго? Ами на 2 гигабайта 1 час. 1 час 2 гигабайта, зависи колко минути съм. Горе-долу. Той е MP4. DVD формат. Даже MP2. DVD формат. Не от по HD, ама там той е само с подложката, говори на това. Подложката не знам. 8 лева. 25 лева. Не са мои, Зависи колко 25 лева бяха към 25 гигабайта. Просто на този етап е скъпичко да са... Тъй като по-ефтиния изгледат по-такова. На цена на 90. Той беше работа. Само, че не мога да фокусира сега тъмно, понеже... Тъмно е, то се чуди. Тъмно. Беркен върсим, като с нея. А? Добре, че го докара преди да стане много тъмно. Гледайте. Фокусира. Фокусира. Фокусирам, но трябва повече на... Добре. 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 Видоизменение от всякъде. Как му да е време.